В едно далечно горско кътче, между мъхестите дървета и пеещите щурчета, живееше малкият таралеж Тони. Той беше любопитен, пухкав и винаги готов за приключения. Една вечер, докато лежеше на гърба си и гледаше звездите, Тони забеляза нещо странно. Една от звездите започна да пада. Тя светна ярко и пльос падна някъде в гората. „Звезда в гората! Трябва да я намеря!“ прошепна си Тони и побягна. По пътя си срещна Биби, бухалчето, което носеше ушила. „Биби, виждала ли си падаща звезда?“ „Да, Тони, падна близо до големия дъб, но внимавай, светът на звездите е нежен.“ Тони благодари и продължи. Срещна и Лили, бялата сърничка. „И аз я видях. Светеше като малко слънце, но беше тъжна.“ Накрая в подножието на дъба Тони откри звездата. Тя беше мъничка, с лице и очички. Изглеждаше уплашена. „Здравей, ти ли си падналата звезда?“ „Да, изгубих се от небето и сега не мога да се върна.“ Тони се замисли как да помогне на звездата да се върне в небето. Тогава му хрумна нещо блестящо. Събра приятелите си. Биби донесе карта на звездите, Лили намери най-високия хълм, а заедно направиха прашка от лози. „Готова ли си?“ попита Тони. „Да!“ засмя се звездата и с едно фуп тя полетя обратно в нощното небе. От тогава всяка вечер една малка звезда мига специално за Тони.